Мари Лор живее с баща си в Париж, близо до Националния природоисторически музей, където той работи като главен ключар. Когато е 2 на 6, тя губи зрението си, а познатият ти свят се превръща в тайнствен лабиринт, изпълнен с опасности. За да й помогне баща й, Изма миниатюрно копия на квартала и я кара да наизусти пътищата около дома им. Скоро обаче нацистите окупират френската столица и двамата бягат в красивият крайбрежен град Сен Мало където намират обежище в къща на свой таинствен роднина, която става и гнездо на съпротивата. Една история за сляпо момиче от Париж и млад немски войник, чието пътища се преплитат в окупираната Франция по времето на Втората световна война в книгата Светлината, която не виждаме от Антони Доер.